Ох, мале! Здравейте, твичери! Днес отиваме да валиме крокодил! Това е новият Twitch Fishing Tuning на колата. Свалихме 20 коня, но ще пренесеме 20 штуки от 5 до 9 кг. Направо трепера, нямам търпение. Е, сега си избъднах мечтата като първа крокодили горе на Герман. Идвайте с нас! Мазало от полиция насякъде. Желайте ни успех, защото колегите с штуките не дигат, но ние сме нетърпеливи и идваме. Мястото е уникално. Вижте за какво става на въпрос. Има гълъби, фазани. Тук има много готини гълъбчета. Бели, пощенски. Пишете долу в коментарите, искате ли ние вземеме пълни фазани. Гледай, брат, штърки ли? Петли? Супер. Ето тук се в тази косет. О, мамо! Има една огромна, бе. Виж ли е тази? Мале. Е, тази е звер. Е, такава касетка трябва да си направим и ние, брат. О, мамини бошки. Не. Има един огромен крокодил, сигурно е 5-6 кила, ако не е повече. Е, такъв е гърба. Мястото е райско, точно така си го представях и аз да си направя някой ден. Моя гьол, папагалчета, тука с матилки, с всичко, просто невероятно. Правено с любов и с мерак. Може да посетите това езеро, намира се в Доганово. Здравей! Лудница, после ще ви преведа през другите риби. И другите животни, те са много по-интересни. Не знам за други животни, но пауни със сигурно ще взема за Герман. Уникална красота. Ето, белия е красавец. Нещо ми се скараха май. Един пълно взимам със сигурно. Ей, тия са уникални. Ето го най-красивия, леле. Толкът разпери опашката и всичко става негов. Разпери, човек, цялото го разпери. Ти отглеждаш ли? Продаваш ли ги тях или не? Само за тебе си. Само за мен си. Колко време ви отне да създадете този рай? 3-4 години горе долу. Се занимавате. Занимаваме, тия са най-ценните пълни. Да, какви са тия? Сребърни арлекин. А те са още малки? Не, те са ми женските. А, това са женските. Тие от Унгария купувах. А те даже и в България няма такива. А на мене къв ще ми препоръчаш да си взема, примерно един чифт? Еми от тия да ти препоръчам, че 1000 лева един я. Да. Тия не ми препоръчам. Аз купих кой? По 100 лева рибата. Я? Е, от тия са най-непретенциозни. Белия. Кой е то? Беля? Е, то е много красив. Той е 7 годишен. Женските бъде има леко яйце. Мъжки е толкова агресивен, че ми пребива женските. Така ли е? Това като при рибите, тия цихлидите. А викаш, машкара ги бие яко. Може ли да ги пребие до смърт? Ей, верно, какво е разкървавил отзад? И като знаеш, че една е 1000 лева. Тия не са толкова скъпи. Да. Тая е ценна много, която е в ялата. Да, е, много са красиви. А за щраус мислил ли си? Не, защото няма как да става. Но ти трябва да така ли? Ужас! Защото аз си помислих поне за тия малките или не. Не. Нали? Там да си седиш. Какво викаш, няма яйца? Нямам, довече. А яйцата, какво ги правиш? Люпиш ги. Те рядко снят, не като кокошки. До края на април до юни. Юли. Ага, не е постоянно. Не. Клетка. Пълни ме. Екстра е богатство, същата като в Герман. Има една огромна штука, да се надявам да я видите. Това трябва да пълниме до половина. Сега ще ви покажа тук малко шаранчетата. Препоръчвам ви го да дойдете тук. И аз тук е уникално. Това са черните лебеди. Ето я там и патката мъти. Уникално място. Здравейте! Това е работа, брат. А не като нас да ги пускаме в гьола. Я глед. А нашите са и по-големи. На скил и къв аквариум. Сравнение с човека сме ниво оклей. Работата е много дебела. Я да видим сега штуките какво правят. Пускаме малко кислород. Е така да ще изсипа повече хапчета. Малко да предозирам, защото това са все пак за рибки. Еге, да предозирам. Пускат бавно кислород тия хапчета. Да се надяваме, че с тях по-лесно ще оживеят рибите. Е, супер са шаранец. Красавци! Системата е ригната. Пробих две дупки на капака, пускаме камъчето вътре и да видим дали работи. Момента на истината. О, бълбук. Всичко е точно. Да се надяваме, че рибите ще стигнат живи. Майко! Идеалият баба козива. Пълни са с хайвер и голямата е майка. Познайте къде ще си изсере хайвер. Дай последна голяма.
ще направиш и ги разкопи. О, те са хуи штуки. Ей, какво се повършат? Майко, верно, гледай какво... Да, да не избега, сега, чакай да не избега големото. Майко, верно, гледай какви гръзки да сега ти, бе. Давай всичко, ей, ма, тия са тая и тая 2-3 кила. Пробива кепа, проби ли го? Ма тая е огромна, и тая е голяма. Чакай. Да, не бива той, брат. Охо, има... Ей, тая за малко да избяга. Браво, браво, браво. Без ние една жертва. Черния левет, колко струва да го гребнеш и него? Бебешонче, имаме каракутки, ще я захраниме и давам. До края на лятото ще е 2 кила. Айде да ги пускаме, не се мъчат. Внимавах само да не ти бяга. Ще се парзават гаранцията. Опа! Айде, служебната кола на цапа. Трябва да даваме мръсна газ сега, за да не умрат рибите. А е пълно с полиция и ако ни спрат с бидон штуки, момента е забрана и ще стане страшно. Мишо Твич Мишинга ще ходи при чеченеца и при куката. Его лебеда. Е такъв трябва да си вземем и ние. Черен, черен. Обаче фазаните ме изкефиха, ще вземем и фазани. Пишете какво искате да вземем. Гъбави, фазани, лебеди. Само ми казаха щраус да не взимам. Но може па да сме различни. Един африкански 3 метров щраус. Караме първо крокодилите. Живи и здрави. Стискайте палци, защото бидона ни е малък, кислорода ни е за рибки. Дори и хапчетата може да не помогнат при толкова големи риби. Особено тия бремените са много капризни. Сега ще ги темперирам. Автоюнчев. Хората отиват да се рейсат. Ние караме штуки. Как е нашия? Всичко е 6. Глед какво става. Мурни си. Ох, мале! Ох, мале! Душички. Душички. Абе? Ха? Абе? Какво е това, бе, мала? Штукензи. Е, какво штукензи? Това са бати динозаври. Едното и е бременно. Верно, Джони за дезинфекция. Толкова ли го носихте? Браво, бат, това е едното. Дайте кепа. Давайте кепа. Мускули маса, работи. Абе, сега пускаме. Красавци. Тук не предкажа да се си починах малко. Да, тук верно е много по-топло, отколкото в това. Хора, който фане този динозавър, печели 3 штукарски воблера по избор от Twitch Fishing Shop-а. Така че, успех штукари! Пускаме голямата баба, тя е бременна помежду другото, тапите са забранени. Ще изчакаме да си хвърли хайвера и после започва сезона. Тая ни е трофейната. Топ, влезна точно в рачилото. И другите рибки не са за подценяване и те мислят, че са бременни. Да носи хвърлят хайвера тук. О, и тая тупанка 2+. Ето и тук има няколко штуки. Приберете ги тия штуки да пораснат. Вече има и штуки във водоема. Почнали ги штуките? Браво! Така ли? О, пясъчни морски штуки. Айде малко да притесниме шаранчета. Това ми фанеш някакъв. Си спрува риболова. Аре ти, бей. Айде, да. Хвърлете, фърлете хайвер. На какво ти удари? На платичка. Кажи, бе, на штукарската клатичка. Да. Браво. Какво направи, бе? Штуката ли закачи, бе? Мятам фаща. Леко. Аз там не съм метал, аз е там искам да ме се не си. Коя въдица? Тайлоу Хокли, какво беше? Чакай да му пратим на тренер. Крис Клоуи. Тайлоу Хокли, въдица. О, шаранче ли е? Да. Да, най-малкото е. Помпиш като GT. Това е моята въдица, не за друго. А, иначе викаш, щеше да го... Ако беше някоя друга... О, хубав, хубав. Чакаш, баткото сега като го приближи тогава. Да, шаранен, да, шаранен. Оп, браво, браво, тати, браво. Леко, леко, браво. Аре, сега се браво. Ей, хубавелни. Ей, въдицата във водата ли, бе? Браво, бе, браво. Пак ли шаран, бе? Какво направихте вие, бе? Аз пускам штуки, вие шарани увид. А, кой? За очила викаш, за 100 лева ваучер. Давай, стой, малко аванс. Стой, давай, върти сега, върти. Искам да го изкарам! Не, че ще скъса, бе, не напъвай. Чакай, че е голяма. Стой. Стой, аз съм Стефанов. Спокойно, ще ти помогнат. Браво, бе, тат! Е, хвана най-голямата пастърва, браво! Тази най-огромна
нещо. Гигантска е, да. Ма беше... Ти мене ли ме фана, бе? Аре, откачай ме вече. Че ще ти скъсам. Ти ли хвана, бе? Ще ми свърши лентата. Не е пастърва, да знаеш. Разбрали? Леле, направо ще се пръсне тая въдичка. Абе, аз щуки ви пускам, вие какво направихте? Държи я, то не е лесно. Тя е малка въдица, затова ти е трудно. Не, тя... не е трудно, много ми е кеш. Тя тая въдица е за пастърви, я гледай тук направо ще се щупа. Браво, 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 супер, супер, супер. Браво. Там са на един на кожничка, друг на риби, трети на ларва. Какво направи ти, бе? Твана ли? Само ти ли имаш риба на въдиците? Кой блинашки да имам? Кой е това? Пак ли шаран? Ако еш питала, нямаше да се бори това. Сом. Какъв сом, бе, на двойна камола? Ето на нас тия шарани, значи повече се хваща чарани, отколкото пастърви на силикон. Не ти дава обаче, потите. Оу. Гол? А не, не е гол. Не е гол, ма е хубав. Плечене. Леле, как е взел верно. Давай, върти, върти, върти. Върти и ти. Върти. О, още един шаран, май. Ела да се снимаш! Гледай как е зел, бе, човек! Гледай как е зел! Гол! Ай стия, бе! Набода ми рибите! Гледай как ги вади, чай, това не скъсна да ми избиеш зъбите! Да, ай стия си го налево надесно, фани го, фани морите, ма да не го изтървеш и него! Да го видим какво е! Ох, абе, толкова се премята, аз чеш не че ми лабва! Не, опитва се с перката да ти среже! Чека, аз направо през 5 секунди смили, че ми е лабил! Това е сериозно. По същия начин, мятам, оправям си тук нещо и тръм да вим, той се е фанал сам. На пропадането? Да. Голема сенка, гледай. Само там, такива ги лова. Там гръмна нещо. Това е хубав. А ти си му сложил цвят царевица ли, бе? Хитрец. Между другото не се бях замислял. Сложил му е силикон цвят царевица и той взима дирекшн. Обаче съм много борбен, бе. О, само от тия ще взимам. Гледай какво става. Още един. Ела да видиш цвят, нещо ти покажа. Не съм като тебе да си мълча. Ето. Топа. Тръгна ли да бягам? Спокойно, аз ще ти я кепчосам. Къде ти е кеп? Е, сега баткото ще ти е кепчоса, ти я карай я насам. Спокоен. Затегни аванса, Боби. Бързо, бързо, бе, дай, стегляй я. Това батко нещо не се справя добре, а? Давай, Боби, давай, върти, върти, докарай ме. Чакай, чакай, стой, стой. Ето. Аре, бе, батко. Ти е малко. Това ти е малко, я виж как се е уява. Путна я голяма риба. Жълт. Добре. Добре. Риба. Най-лошата риба в моя живот. Ама какво? Риба? Не знам какво е, не бъдъжавате. Ама какво ти направи? И двете пръчки унесо водата. Аз карах едната, чупи дръжка. Чупила дръжката. Аз се усещам у ръцете тежест, значи дърпа. Да. Мина на прекото тук и докачи една блесна. И да вика, оде фърлит блесната. Къде съм аз горе, къде ще фърли това? Да. Викаш какво, шаран ли, какво ли? Къде да знам кой да не съм го снимал? Аре бе, това не си фанал, някоя штука. Штука да съм извадил. Това батко няма контрол с тази солета. О, хубав е. Браво, ей, за малко. Браво, бе! Боби, служи го той в басейна! Тази колбе, колбе! Румен! Румен я бе! Не, бе! Румен, Румен, Румен я извади! Чичо ти, Румен! Не тикал, бе! Ако не знаете за нашите партньори от Fish Surfing, отидете в App Store си, има го за Google, за Android. Идете във вашия App Store, изтеглете си приложението Fish Surfing, харесайте ето тази снимка с голямата щука и може да спечелите въдица Golden Catch. Ще избера един от вас, който ще спечели въдица от нашите партньори Fish Surfing. Това е за сега, успяхме да донесем голямата щука и още много щуки и сега отиваме за още. И не забравяйте да се абонирате. Ай! Тетуичери, в twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме примамки за разпер, штука, кефал, костур. Може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием влакното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!